Братле? Да. Чакай, бе, чакай. Братле, Да. ти защото са така. Как се така? Виж го. Ами да, този модел знаеш ли кой е? Защото те питам. Ами да, и аз виждам, че не знаеш, това е Jordan 4 SB Pine Green. Това прави така, защото е гумено. Как са? Перфектно са. Много са хубави. Братле, Човек не може да си пие кафето на спокойствие. хубава Кажи. работа. Там, нали, виж сега. Той, каква е разликата? Между кое е той и той? Нали двата са дънкани, това, каква е разликата? Това е SB Dunk, футура. Това може би ще бъде обувка на гожената, разбираш? Ага. Уникални връзки, дебел език, уникален модел. А Е. това е Power Blue, също е бестселър в нашия вебсайт streetwear.bg. Дай ми се таз. Искам ги двете по-отделно. По-отделно, една лява и една дясна. Да, Така. искам те да се ходя, да. Ме може да вземеш двата чифта и да си ги носиш както пожелаеш, подаваме ги по чифта. Те не искам, не. Много са готини. Братле? Да. Чакай, не спускай. Дяла полен всичко е наред. Той извънземно много готино. Какво да е това? Извънземно много готино. О, това не е извънземно. Ти виждал ли си извънземно? Аз не съм. Ама ти много готино. Много са. Много са Какво готини. ти? Какво ти? Изи 380. Стига, бе. Да. А свети ли съм? Не, няма TGB за жалост, но са оригинални, гарантирам ти, и оригиналните обувки няма TGB. Не съм сетя тъмно. Не. Хубаво, добре, пак ще ги взема. Много Добре. Супер. Супер. Да ги взема, казай. Streetwearclub.bg Добре? може да използваш 5% при първа поръчка. Добре. Ай, брат, Айде. мерси. Се хубави, те с моите Ох, много мене къде бумчици. замина.